Добрич е един от градовете в страната с най-малко осигуреност с лекари. Най-висока е тя в Плевен, София, Пловдив, Варна и Стара Загора, а най-ниска в Добрич и Перник. В края на 2014 година на основен трудов договор в здравните заведения в област Добрич са 498 медици. Стоматолозите са 115, съобщават от Териториално статистическо бюро. Медицинските сестри са 605, а акушерките 59. Към края на миналата година практикуващите лекари мъже са 209, а жените 289. Най-много са медиците на възраст между 45 и 54 години или 40,2% от всички. Тези до 35 години са 4,4%, а най-възрастните на 65 и повече години са 12,7%. Най-голям е броят на личните лекари – 133-ма. Следвани от педиатрите – 29, акушер-гинеколозите, вътрешни болести и хирурзи.